Както споменахме вече, уважаеми зрители, колежките наистина полудяха. Едва ги удържаме тук зад Наденце. Камерите, защото феята на фотографията, бижутата, Надя, заповядай, моля те, заповядай при нас, да. Е тук, виждаме новите изобретения, часовници, вплетени в бижута. Страшни неща, просто страшна работа. Кое най-много ти харесва като жена, защото аз много не оценявам бижута. Вие си говорите, аз ще пообиколя и ще ти кажа това. Само не дей пред камерите да стоиш да ти кажа. За много години, доколкото знам, това е така наречената серия стимпънк. Да. Какво ще рече стимпънк, да изясним това? Стимпънк е някакво течение, което аз съвсем случайно видях вкарани часовникови механизми в бижута. Естествено, че ме грабна и нещо ме накара да започна да търся в тази посока. Ама толкова търсех, бях побъркала всичките си хора около себе си, защото не знаех дали, исках най-напред да намеря такова бижу, не знаех, че всъщност мога да намирам часовниковите механизми вече по свой начин. Това ми хрумна на втори етап. И си казах, о, не, това течение си е намерило майстора в мое лице и ще го попромена. Реално стимпънка е черепчета, някакъв часовников механизъм. Имаш май едно черепче? Имам а, да, това е новото течение. Череп с зъбни колела, много си го измислих. Добре, защо часовници бе? Часовници на люш не се подаряват. Било на какво беше нещата? Значи това са часовникови механизми и най-важното е, че всъщност... Наре, слушай си някоя гривна, извинявай. Ти ударяваш... Избирам си коя, не сложа. Да, то е трудно. Толкова красиви. Всъщност идеята е, че това всеки часовников механизъм, единия може да го е носил, да кажем, някой руски княз, другия може да е от другия край на света. Не знам, това ми е уникална провокация. Да, Надето си избра ангела. Аз мога да бъда ангел. Ангел за нея? Добре, както е. Може би самурай. Имате нещо самурай? Всички модели са добре дошли. Добре, откъде се здобиваш с всички тия часовникови механизми, да не ходиш специално на пазар в Китай, не знаеш там ориджи. За огромно съжаление, в Китай ги няма и не могат да се поръчват тези неща или има по една-две бройки. Ами обикалям навсякъде. Навсякъде, където са... Ами, тези са приблизително старинни часовници. Ценното е, всъщност всичко ценно тук са тези часовникови механизми. Значи, дори да направят две слончета, часовниковия механизъм никога няма да е един и същ. Освен това, за всеки часовников механизъм, тези малки червени камъчета вътре са рубини. И се оказа, че повечето хора, които се занимават с антиквари, така, мисля, че едно няма да ти свърши работа, ще трябва повече. Всъщност изкупуват тези часовникови механизми, за да макат рубинчетата отвътре. И аз реално съм на малко състезание с тях. Кой ще купи часовниковия механизъм, да, те да макат камъчетата, аз да ги претворя в нещо ново и различно. И много ме запали в обици, в гривни, в всичко, което видя окото ми вече. Единствено търси правилна дупчица, за да мога да направя, някакво такова бижу. Може ли човек да гледа и часа, примерно? Работят ли някакви механизми? Ами, значи, не, часа няма как да го гледат, защото циферблатите тука, са да, махнати. Но има, мисля, че има, ами има с циферблати, да, тези работят. Аз съм като слон в стъкларски магазин. Ами, не е проблем, всичко, да. Всъщност, някои работят, но те са от този тип, които са на батерии, вече някак не са ми толкова стойностни, честно да си кажа. Видали думичката кварц, веднага подминавам, защото всъщност в него го няма. Аз започнах много интересно, обадих се на моята приятелка Силви и викам, моля те, имаш ли стар часовник? Тя вика, има. На Силвия Стойчева, да, гримьорката. И викам, имаш ли стар часовник? Имам бе, идвам след малко. Пристига тя, веднага взимам, почвам да чопла. А то вътре с батерийка. Естествено, това беше първия. Това беше първия. Аз се бях нагласила вече да започна първия и всъщност бях много разочарована. Тя бъде толкова убеждена. Не, имам между другото на някой, на които слагам циферблати, пише смяна, пише всякакви такива ракета. Кой знае откъде попадат? Мен толкова... Това са култовете руски часовници. Ами, имам чувство, че усещам енергията на... Толкова различна енергия има в всичките тези механизми, че някои са счупени, също ми хареса, защото вътре в счупеното място пък поставя някаква друга метална фигурка, която също е характерна за това течение стимпънк. Аз си признавам, че преди месец и половина го видях това. Не знаех как се казва. Просто ровейки, за да търся части, попаднах на името стимпънк и ми пишат приятели във Фейсбук, ей, Вили, покрай теб разбрахме какво е стимпънк. Въпреки, че доста колеги виждам на няколко места, че се занимават с това, не съм го открила, аз, нали, някой ден оста. Да, много интересно. Толкова много неща съм правила, за нищо не е имало толкова голям интерес.
ама за нищо. Може би защото черно и сребърно, може би защото са спортни. Ами да, гривните, има една серия гривни, за които Златния век ги кръстих. Не знам, има някакъв сериал. Да, много е лесно някой да седне да вземе гривна. Не, не от сериал, Златния век, това за българството. Да направи нещо, но това е просто уникално, разбираш, как няма да го харесат хората. Много са, значи може би усещат любовта и енергията, с която аз винаги спъдам много късно. В смисъл, винаги си спа през нощта. Ставам в 3, в 4 часа хора за да работят. Нямате си представа с какво желая. Това не е насила. Тогава ти да бе музата. Не. Тогава е възможно, защото през деня вече детец... Представяш ли си, ако бях довела, какво щеше да бъде? Щеше да е пълна улица. Понеже нямаме много време, исках да говорим и за твоя проект. Той не е всъщност да оставим следи проекта, в който участваш и за снимките. Защо ще тръгнеш рано още? Добре, ти разгледа нещата, я си обърни джобовете да видим всичко ли. С удоволствие ще си пребере. Наде, благодарим ти. Я за благодаря. Вили, да ни кажеш няколко думи наистина за този проект. Сега ще видим снимките, които вървят. Този проект ме направи толкова щастлива, че да звънна на една приятелка и да кажа щастлива съм и тя да каже, знаеш ли, че от 15 години чаках момента, в който ще ми звънеш и ще започнеш с тези думи. Нищо по-хубаво не ми се е случвало последната година, защото всъщност на търг продадохме тези снимки, събрахме уникална сума за две каузи. Изобщо супер е. Разбира се, не се случи точно по Коледа. Този проект си беше през цялата година. От февруари месец го работихме заедно с Силвия и с Христо Мутавчиев. След това вече допълнително се включиха към нас много хора, като видяха на къде вървим всички артисти. С който беше най-забавно да работиш, виждаме много. Аз искам да благодаря на фотосесията с Никол и Теодора Духовникова. Никол беше първата! Но там се случи мечтата ми с Мария Илиева. Знаеш ли, всъщност не мога да отговоря конкретно. Ще кажа само това. Понеже февруари започнахме, края на февруари имах рожден ден и казах, искам това да правя на рождения ден. Просто да дойдат тези, отново всички тези артисти и само да ги снимам. Нищо друго не искам за рождения ден. Уникално е. Живея нов живот с артистите и снимките с тях. Наистина страхотно са се получили снимките. Отново видяхте страхотните идеи на креативната Велика Еванкалова Ножарова. Много ти благодарим за това гостуване. Наистина успешна година и още повече такива интересни неща да правиш и да завладяваш, така сега и сърцата и умовете на дамите и на приятелките си, защото то, наистина, сега ще видите. Я заповядайте повече тук. Да разгледате всичко. Приятен ден от нас. Благодаря ти още веднъж за това гостуване. Оставете с програмата на Нова телевизия. Сега колежките ще имат възможност да разгледат тези бижута.